Здравейте, приятели! Имам няколко костилки авокадо и ще пробвам дали може от тях да порасне растение. Четах в интернет начинът, по който трябва да се постави костилката в вода и сега ще видим как ще го направим. Костилката, след като сме я измили, сме я подсушили, трябва да се обели. Ето е обелената костилка. Сега трябва да определим горната и долната част. При тази лесно се определя, защото горната част е заострената, а долната е по-тъпата. Ще ни бъдат необходими 4 клечки за зъби, които се забиват по този начин в костилката от авокадо. Така под наклон трябва да е забита клечката от 4 страни на авокадото, за да може над средата трябва да са клечките, за да може с тези клечки авокадото да се придържа в съда, който ще го поставяме. А съдът трябва да е прозрачен. Да видим как ще се получи. Да, ето така. И сега го заливаме с вода до средата на костилката. Още малко, че мисля, трябва да долия вода. Ето така, над средата трябва да е водата. И сега трябвало да се държи така няколко седмици, докато отдолу се покажат коренчета, а отгоре изникне стъбло. Тук ме чакат още растения, които трябва да засадям. Ето тук колко костилки авокадо съм сложила. Тези вече са мисля, че на 10 дена. Все още нищо не са пуснали. Да видим изобщо ще пуснат ли коренчета. Това е за сега, приятели. Ако искате и вие пробвайте и да видим дали този метод работи.